3, айде, снимам вече. Грозни ютубъри! Не са грозни, бе, не ги обиждай, бе, това се казва обида. Това как се казва? Сандстоун. Това се казва обида. На какво ти прилича? Ти. Абе. Шет. Стой сега строя на нещо. И аз. Сега ще направя едно нещо. Чакайте хора, в момента може да ми виждате, ще кажа глупост, може да ми виждате мишката, но в момента не съм в игра и да ми вярвате и да не ми вярвате, не съм в момента в игра, защото ако не ми вярвате... Мразята и ще убия. Не ме убивай само! Много закъсня. Опни! Опнал съм те. И пак ви те опна, ма. Не съм те опнал, търся една тука. Аре те опна, ма. Аре го опни, ма пак. Аре го мързил. Не съм мързел, ти си мързел. Аре опни, ма, бе. Добре, да чакай малко. Няма да те убия. Айде, айде, опна. Сега вече няма как да не кажеш, че не съм те опна, защото аз наистина те опнах. Айде. Изридите и то заробих. Да, видях. Ти не си ми приятел. Аз какво съм? Видиш ли някакво прасе, което да чупи? Да, това си ти. Вече не си прасе. Отивам от другата страна, отивам, казвам, че отидох. При път може да прекъсва на части, защото от част на част може да прекъсва, защото ще го разделя на части. Познате. Аз съм се стикван на глава, ама тя не е сети. Казвам, тя не е сети. Те така, сега съм с това и пак не сети. Чао. Пишеш на български си бан. Бан. Какво по дяволите? Не ме банвай. Това е за теб на български. Да бе, друг път. Аз това ще го цензурирам. А той си... Що си ти? Защото съм какво? Нищо. Защото съм тим ли? Не, нищо. Прости, сега съм тук, сега съм там, сега съм тук, там, сега съм тук, там. Нещата не страх в момента. Ай, чао. Бебе. Чао. Майче, още един дойде. Още, като се махна. Ти, какво ти? Като стъпяни говори. Аз не съм тълпа, ти къв си шарен на тези точки.
Казваше на нещо, забрави. Какво да забравя? Че си ми приятел. Да си да си ми приятел и други неща. И за живота.